Дръжте се. Един от инцидентите, който беше проигран по сигурността на пристанище Варна. В момента заседава Съвета за сигурност на пристанище Варна, който е ситуиран в оперативния център, там където е дома на моряка. В момента има излъчване и директна връзка, видео и гласова връзка с ситуационния център на Министерството на транспорта и абсолютно всички доклади протичат през офицера по сигурността и през мен като председател на Съвета за сигурност, изпълнявайки тая длъжност като директор на териториално поделение пристанище. От вчера в 8:30 беше подаден първия сигнал за инцидент в интегрирано пристанище Варна в един от терминалите. Впоследствие имаше подобни инциденти и в пристанище Бургас. Впоследствие инциденти, които имаше и в отделните терминали на пристанище Варна. Нивото за сигурност беше вдигнато на второ, което означава, че са предприети необходимите действия от съответните офицери по сигурността на отделните пристанищни терминали. Всички специализирани органи, имам предвид военноморски сили, областна дирекция на полицията, гранична полиция, ДАНС, са членове на Съвета за сигурност и в момента те заседават в оперативната зала. Заплахите са няколко. Тази, която вие видяхте, това е симулативно един танкер, на който на бака отпред на носа на кораба екипажа вижда две въоръжени лица, които правят постъп към огледалото, към настройката на кораба. Задействане са силите на военноморски сили, задействане са силите на гранична полиция, на областно управление противопожарна безопасност и защита на населението. Видяхте отиграването на инцидента с граничния катер, в който трябваше да бъдат задържани лицата. Има съмнение, че в тях има, т.е. те са въоръжени и има пакет с взривни материали. В момента се обследва и Аспаруховия мост, дали отстоите на моста са конструктивно годни. Освен това, този инцидент показва и разлив от самия танкер, с който има отиграване с ПЧМВ, които са тези, които всъщност правят болновите заграждения за обезвреждане на съответния разлив. Вчера, поради възможна вероятна опасност от терористични актове, бяха задействани плановете за охрана и отбрана на пункт за базиране Варна и на интегрирано пристанище Варна. Вчера бе извършен оглед по молба на пристанище Варна изток, оглед на 8 и 9 товарни места за евентуално поставени взривни устройства или скривалища за оръжие. Водолазни групи от пункт за базиране Варна извършиха такъв оглед. Не бе установено наличието на такива днес. Огледите продължаваха, тъй като пристанищата всички в интегрирани пристанище Варна са приведени във втора ниво на сигурност. По доклад от водолазна група от състава на регионална служба пожарна безопасност и гражданска защита бе открито вероятно импровизирано взривно устройство в района на корабостроителница Делфин. След което бе изпратена наша водолазна група по молба от областния управител, изпратено до началника на отбраната, положителен отговор. Изпратено бе формированието за откриване, разузнаване и унищожаване на взривно устройство. Доложиха ми, че е открито евентуално импровизирано взривно устройство, завоалирано като туба с предполагаем състав 5 до 10 кг ляд тротил и предполагаем 1,8 тротилов еквивалент. Тъй като взривното устройство не може да бъде обезвредено на място, взе се решение същото да бъде извлечено, отбуксирано до средата на Варненското езеро, където да бъде подривано. В момента се извършва точно тази дейност по отбуксирането в средата на Варненското езеро. Съвместно с морска администрация бе осигурена чистотата на Варненското езеро и спрян трафика на кораби в посока море-езеро и обратно.